планета и от много малко обичам да се грижа за всякакви животни. До момента съм имала най-различни домашни любимци. Имам възможност като по-малко да прибирам всякакви намерени от улицата животни и да се грижа за тях вкъщи. Мечтата ми беше да стана ветеринарен лекар, но това така и не се осъществи, но любовта към животните остава и до ден днешен. Затова се радвам, че имам възможност да се грижа за други чрез Pet Stay. Се радвам да съм част от Pet Stay и най-много ми харесва това, че ми дава възможност да опознавам и да се грижа за най-различни породи кучета, като покрай тях се срещам и с много нови хора. Относно като съм направила тези ревюта, мога да кажа, че когато подхождаш с много любов и грижа и старание към всеки един гост, всъщност е доста лесно да постигнеш това. Най-честата обратна връзка, която чувам от собственици, е, че се чувствали много спокойни и сигурни, когато са се доверили на гледача от Pet Stay, че тяхното куче се чувства много спокойно и обгрижвано. Имат пряка връзка с него и могат да получават постоянно видеа и снимки и по този начин знаят във всеки един момент какво прави техния домашен любимец. Съветът ми към гледачите е да са отдадени на това, което правят, да подхождат към всеки един гост с много старание и желание, за да може да имаме много щастливи и доволни гости, както и техните стопани също.